Предварителни данни, че хората, които са оптимисти, живеят по-дълго от останалите. На 8 юни Американската гериатрична асоциация публикува в тяхното списание проучване върху 159 000 души, които с тежки психологични тестове са разделени на оптимисти и песимисти. И тези хора са проследени от 1993 година до ден днешен. И знаем, че оптимистите в днешния свят живеят по-дълго. Колко по-дълго? Чувствително. И то при независимо, че част от тях не водят здравословен начин на живот. Тоест механизма не е, че оптимизма те кара да си гледаш здравето и затова живееш по-дълго. Дори при нездравословен начин на живот, оптимистът живее по-дълго. Това важи за вас, за мене и за нашите зрители.